Още като дете фотографията бе моята мечта. Въпреки скромните възможности на моето семейство, с много желание и креативност започнах да се уча да снимам на стари руски фотоапарати, като Зенит и Зорки. Използвах черно-бяла кинолента, която поръчах от киноцентър Бояна, най-достъпният и ефтин вариант по това време. Лентата режех сам, проявявах я в банята от дома и копирах снимки с стар увеличителен апарат. Това беше моето първо истинско въвеждане в магията на фотографията. И още тогава, около 9-ти клас, разбрах, че тя е не просто хоби, а това, което искам да правя през целия си живот. За мен фотографията е начин да разказвам истории. Не просто да документирам моментите. Аз създавам визуален разказ, който ще остане жив и емоционален през годините. Всеки кадър трябва да улови нещо повече от обикновената картина. Той трябва да съхрани атмосферата, емоцията и истинските връзки между хората. Вярвам, че всеки момент, който снимам, е важен и има значение, защото хората се връщат към тези спомени с усмивка и топлина. За мен е изключително важно да запазя автентичната атмосфера, особено когато снимам в църкви. Не използвам допълнително осветление по време на християнските ритуали, защото вярвам, че светкавиците нарушават спокойствието на свещеното пространство. Те напомнят на бляска на спортни и светски събития, а за мен църковните ритуали не са зрелище, а момент на дълбоко значение и вяра. Светкавиците използвам в по-документални моменти, например за официални снимки с младоженците и техните семейства, както и в ресторанта, където се старят светкавиците да допринасят за атмосферата, като използвам различни светлинни схеми, така че да избегна прекалено груби сенки и да постигна по-меки естествени преходи на светлината. В процеса на работа често създавам трайни връзки с моите клиенти. Много от хората, които съм снимал на сватбите им, ме канят отново и отново да бъдат част от най-важните моменти в техния живот. От раждането на децата им до всяко голямо семейно събитие. Това създава едно особено доверие и взаимна връзка, която продължава през годините. Фотографията за мен е много повече от работа. Тя е страст, която ме мотивира да създавам спомени, които ще останат живи за поколенията. Тя е моят живот.